О, продуктова ціла вечірка. Толку совість борючи направо серце той ціла вечірка розвездіти і спірав до себе гора сам. А посега позу, що фігура по-добре до туалету. О, така беше по-добре. А пък не съм ходил цяла вечер до туалета, че как да ме тук. Айде, вставай! Вставай, ти казах, вставай! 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 Стресно бе! Защо така викаш? Събудим някой. Едно само той да не е в... Добре, не е банята Лиско. Или там как се казваше господина. Защо не събудил, ще ми се спи. Не знаех, аз откъде да знам. Полята, сега да ме отвинявай, ела да видим. Аз как въобще даже не съм спал. Така че сега, докато ме чакаш да поспа малко, може ти да отидеш там и да погледаш малко животните и паяците. На мен ме страх от паяци. На мен без това още ми се спи. Сега колко часа да е? 1 час по-рано. Значи, не знам просто. Чакай да видя по телефона. Човек ти осъзнаваш ли, че сега в момента е с 8:20? Не. Как да не знае? Добре, просто караш, ще си взема това тама да полегна. Добре, аз ще спа просто. Тук е по-добро спокойствие. Дай да поспа и аз ще. Ах, колко съм весел! Вече имам пътя за вечерта устройствие. Дай да влезна да се изкъпа, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дай да влезна да се изкъпа, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дай да влезна да се изкъпа, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дай да влезна да се изкъпа, ла-ла-ла-ла. La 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 la, dai da flesa da se scappa, la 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 la, dai da flesa da se scappa, la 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 la, ai da всички заедно се, la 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 la. В горските създания, ай живея, la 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 la. Аз живея в гората, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Утре си тръгваме, ще плачеме си сълзите си. О, биваме в пеенето.
Изкъпах се. Чакай да видя аз какво правя. Защо да я фабрика? Айде, ставай! Ставай, бе, жена! Изплаши ме. Защо така ме стресно, докато спа? Хиляда пъти вече ме събуди. Не може се ти да спиш, а аз да не спа. Сега е моя ред аз тук да гледам. Отивай си в спалнята. Дали там ще не отивам? Сега какво се сърдиш? Като човек иска да поспи. Аз въобще даже не се сърда. Аз съм си нормален човек, затова така те гледам. Да, бил нормален човек, затова така ме гледа. Да, къде го измисли това въобще даже? Да бе, не ти харесва тук. Ако не, ще отида при баба ми. При сестра ми, при брат ми. Няма тук да остава. При тези създания. Сега хора ще видим те дали ще се разделят или приберат. Стига! Ако искаш да ме будиш, да искам. Отивам при баба и сестра ми. Не мога тук да издържа. Взимам това, взимам си чипс, взимам си телефона и си тръгвам. Там поне ще ми дадат нещо за ядене. Тук само тук да ме будиш. Махай се. Не искам. Не искам тук да оставам. Махам се. Айде, чао. Чао. До утре ще се видим. Утре ще се видим в града. Не искам тук да оставам. Не искам. Не искам повече да съм турист. Не искам. Другите имат по-луксозни къщи, а вижте тук. Виж са тук къде ме да побара по този хотел. Какъв е този хотел за Бога? Какъв е? Отговори. Какъв е този хотел в някакъв гората и само една стаечка с някакво диванче, дъра. И една скапана и една щупена баня. И туалетна. И тук не знам какво има даже. Пчелите цяла вечер ме хапеха. Ожилваха ме. Цялата съм в пъпки. Какво ще правя тук? Защо ми вдигаш мрежата? Не искам да ми вдигаш мрежата. Отивам при баба и при дядо. И при сестра ми и при брат ми. Поне там ще има някакъв луксоз, отколкото при тебе. Тръгвам си. Не, утре ще се видим. Без никакви въпроси. Не ми задавай нищо. Нито ми отговаряй. Чу ли? Откъде е било? Не знам нищо. Той ще е влизал. Защо си така? И защото този престъпвател може ли да става като спа тази вечер? Да, виж какво легло е във всяко затвора. Ако искаш, отиди горе при съседката. Тя пък нещо иде. Тогава при тя съседката подълбата. Ама да, тези 40 ще чуят семейството ви тогава прекуйте се. Чакайте се сети. Ще отида. Ще даме апартамента, който отгоре го строят и там ще ви ще спиш.
Добре. Става. Окей. Айде сега, дайте се качваме. Така. Тук може да си... Ой, това е така кожа. Пила? Това влезли вътре. Чакай, стой, ето чувал. Ой, ти си чувал. Какво ще се разкажа? Супер. О, вече се излезе. Да, така е. Така ще чистим. Да, според мен е готово. Готово. Всичко е готово. Само трябва да се събера багажа и да си фърля всичко, което види. Да не знаеш. Да слушай. Добре. Сега... Чао. И може си купите, разбира се, от Хъбс. Някакви работи. Те струва по 1 лев. Когато имаш 3%. Разбира се, когато е разпечатан. Добре. Чао! Ако искаш да отидем да купим от тоя Хъбс. И да, поне да имам някакви уреди за спане. И за ядене, разбира се, защото аз не мога без ядене да издържа. По принцип. Не мога. Добре, нека да отидем до този магазин. Добре. Това е магазина. Да, разбира се, това е Хъбс. Добре. Ти, ако искаш, ме изчакай отвън, аз ще си избера по-добре. Добре. О, Джош, какво правиш? О, виж тук, дали гледаш. Работа прави. О, да, личи си. Сигурно събирате доста пари тук. Да, доста хора идват. Тук се мяркат. Купуват възглавници. Какво ли да купуват просто? Всеки ден, всеки божи ден имат. Разбира се, най-много за снимките идват тук да си правят снимки. О, да, разбира се, знам. Хората са по снимките, не са по нещо друго. Да, то така си е. Че по какво да са. Еми се, нали, тук идват с гаджетата, снимат се, ако... А ти къде си била? Оф, може ми бе... Караше някъде на някаква почивка, ама ужас беше там. Само ме будише, какво ли не ми правише? Не ми харесваше там. Просто беше ужасно. Защо така? Защо да е ужасно?